Колеги, темата е втория мандат. Проведохме парламентарна група. Решението на парламентарната група е да изпратиме писма до останалите политически партии от 50-то Народно събрание без Възраждане. Знаете, ние с тази проруска партия не работим. Дали сме срок до утре края на деня, да видим какво ще ни отговорят. От медиите видяхме, че няма желание за втори мандат, който сте го видяли. И ГЕРБ изпратиха и от другите партии, видях, че и ПП са казали. Но въпреки всичко, ние сме длъжни към нашите избиратели да вземем мнението на останалите партии, защото да правиме сами втори мандат, да разиграваме държавата, да държиме папки, без да може да има правителство, ДПС е сериозно отговорна партия и няма да си го позволи. Но нека да изчакаме утре, да видим все пак писмените отговори, и ще ви кажем отново какво мислиме, след като ни покани президента да правим с втория мандат. Някакви други въпроси? Господин Пески, днес 17 от народните представители, които бяха избрани с бюлетината на ДПС, се събраха на друго място и бойкотираха вашето заседание на групата. Чухте ли се с тях и смятате ли да се опитате да ги привлечете обратно в редиците на групата? Вижте, колегите са поканени от неделя на парламентарна група. Нали, обясняха, че искат всички формати да работят. Форматите работят. На колегата Чакъров съм казал ЦОП да направиме. Поканихме ги на председателски съвет вчера, където отсъстваха повечето области. Бяха, нали, всеки, който е решил, е дошъл. Проведохме дискусия вчера, както ви обявих. Днес имахме парламентарна група с кворум. Спокойно работи парламентарната група. Колегите са добре дошли на парламентарна група. Решението е тяхно. Ние сме в парламента, където е място да бъдат народните представители, където са ни пратили нашите избиратели и аз очаквам те да бъдат отговорни към нашите избиратели. А как си обяснявате този код? Слово, което Вижте, тази тема е говорена, устава ясно е описан, че председател председателства парламентарната група. Аз съм председател на партията. Беше говорено и преди изборите, и в миналия парламент. Тази тема е говорена, не е нищо ново, не знам защо се поставя сега, но това са теми вътрешни на ДПС, които ние ще си ги говорим. Аз съм избран председател на партията от Националната конференция, избран съм от парламентарната група с участието на тези 17 колеги за шеф на парламентарната група, тъй че всичко друго е въпрос на медийни спекулации, които не смятам, че трябва да се чистят през медиите. Трябва да бъдем отговорни. Един момент, колежке, един момент. Вижте, има парламентарна група, която взима своите решения. Парламентарната група е взела решение аз да бъда председател. Това е към този момент. Виж колко съм ясен. Други въпроси? Въпрос си да се чуете и... Вижте, дайте да не правим едно и също от вчера. Когато има нещо да ви кажем аз или почния председател, ще ви го кажем. Други въпроси, колеги? Вчера се появи едно писмо, изпратено до посолствата на нашите партньори в Европейския съюз, подписан от Станислав Анастасов, впоследствие излезе негов статус, че това писмо е фалшиво. Може ли да ни разясните казуса около това писмо, какъв е случая? Сега, мисля, че колегата разясни много ясно казуса какъв е и какво се е случило. Той е тук, ако искате след това ще ви го обясни. Беше много впечатляващо за мен, точно медия от кръга Капитал, в пълен унисон с някои наши представители, с минути разлика как се шерва. Това е един компромат, който ни го направи кръга Капитал. Благодаря ви.